граждани и съвестен за разлика от вас. Малко да се почина и да обърна внимание малко и на хората там. Дай му стоп. Благодаря.
Ето сега. Пак ще отида да ви покажа какво сътворихме ние, будните граждани. Хората, които милеят за този район. Добре, ето кажете, отговорете ми на този елементарен и прост въпрос. Какво костваше на нашата администрация да запълни тези кашпи? Те са наистина красиви, няма какво да си кривим душата. Те са наистина красиви. Какво костваше на нашата администрация да ги напълни с цветя, вместо да ги напълни с бакуци, които дори не си ги чисти? Това е един елементарен въпрос, който го отправям лично към госпожа Станиславова. Нека ми отговори, тя е някъде там. Там ли сте? Не знам къде е кабинета, къде сте? Поне помахайте, не слизайте, знам, че не искате. Вчера отказахте участие. Що го отказахте? Ми, добре, благодаря ви отново. Довиждане и просто си тръгвайте. Спазете закона. До скоро!